И здравейте хора, ние сме Караво Гейминг и днес също ни сега ще снимаме епизод на Skywars в Host MC. И нека да започнем да снимаме. Така. Yapper Big 3 Train. Не можеш никъде. Добре, ела горе на Fast Joy. Това ни е един от първите епизоди на Skywars, за да се получи добре. Така. Не сме много добри. Особено той. Хора, Тъпто на този сервер, че че 5 часа чака една арена. малко имаш по-малко хора. Брат цъкни върху мен и... Оле... Не. А дали скоро ще намери някаква арена? Ти човек, всички са го оградили, аз не мога да цъкна. Аз ще влия в него. Тъпой. О, тук някакво ютубърче има още. Оф! Оф! Какво да занимавам? Аре бе. Сега, брат. Просто като влезеш, ми кажеш кой в коя арена да влизам. Аха! Не, защото всички спамат. Call Island. Ами той е пълно. Аре, бе. Брат, аре си. Някакъв лив, най-влизай! Някакъв друг влезе. Човек, като си гледаш компаса, аз трябва да ливам тук заради теб. В трейн има двама човека, пък не може да се влее. Да, ето навсякъде е така. ProMaster 940... А, не. О, О, влизам. Супер. Мен ли си да? И нека да започваме. Тигри, аре, тигри. Става тигри. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Баш се писай за мен. Не дай да. О? Не дай да. О, има някакъв друг. Само да не мога би. Ма... Чакай, аз не снимам, тъй че... Аз съм вече официално сега ще забия един флаг тук. По средата. В средата. О! По средата. Окей, първият ми кил за играта. Къде ще за това, бе? Доставката първия хил, нека да го запомним. Защото втори няма. Ама като се е телепортнал... Ами, човек, не всички са нормални хора като нас и не пълна са. Добре, чакам някой да влезе. Може да чакам така, че да гоня. Към първият човек е тук правилно. Не, това съм аз, ей. Не и си ти.
Шит, аз съм. Ти можеш да ме взема. Аха. Ретардино. Добре. Ние се пазят. Ретардино съм с тях, добре. Не, това е. Аз имам една стрела. И цели прекъсне. Биха ли? Аре, почни една без мен. Няма време. 5 минути. Бич не може да ме бутнеш. Окей, аре, гледай, ма и се учи. Шит! Това не си го видял, нали? Нали? Иска да Нали направя това? мост. Тръгна да направя мост към някаква Ира. Това ни беше ти. Ти ласкиле, добре. Ти ласкилец. Добре, идвай в стаечката. И хора, това беше от нас. Дано клипа да ви е харесал и чао.